Айде де! Тигър, тигър. И той не иска. Тигър. И какво е това? Играчките на тигър. Хоп, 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 хоп. Ой, тук, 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 тук. Хоп, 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 хоп. Тигър. Хоп. И браво. Хоп, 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 хоп. И хоп. Браво на тигърчо! Браво! Кой е сладкото момче? Да, ти. Ама къде е? Тигър, хващай! Гледам там. Стефан, играй с играшката с 3 минути до главата. Искам да играя. Хоп. Хоп. Тигър, хващаш ли? Хоп. Ама няма да получи. Тигър тук. Дай, тигър. Защо да снимаш топито? Ама няма супер моля. О, тигър! Тигър не! Такива железни не може. Да ми ги давам ли? Не, железни няма да даш. Добре, тигър не може. Не може. Оп! Тигър! Чакай, где у нас патка? Тя намери, че бе, Алекс. Тигър! Ще да виж кашона зад къде е патката. Ама той... Краде им играчките сам. Не, тя патката поне да не се, тя патката е идеална за кучета. Върна татка да виж патката къде е това. Трябва да се ги разиш. Ето и аз ще направя така утре. Ето. Шуле? Да. Не знаеш, че ти